И здравейте хора, аз съм Алекс и вие сте отново с канала ми. Днес ще играем на Bed Wars. Ако ми зареди. И хора, харесайте това видео и нека да започваме. Кое да си избера? Айду. Уа. Teleporting info game. Така. Така. Вземем всичко. Да почупя малко. За вкъщи да се взема. Така. Така. Хора, не се мислете, че съм слаб. Просто не съм загрял. Пък съм много изморен.